тези дни, докато сърфирах из необятните простори на българския задграничен интернет, попаднах на една новина, която събуди моето любопитство. Вижте и вие, уважаеми зрители. Македонците победиха молдовците по брой получени български паспорти и цитирам, за първите 6 месеца на годината 9300 българи от чужбина са получили българско гражданство, като 7200 от тях са от Македония. Това е официална информация, неофициалната е, че македонските граждани са склонни на всякакви жертви, само и само да взимат български, да вземат български паспорт. Сега ще ви разкажа как протича един ден на опашката за български паспорти пред българското посолство в Скопие. Още от ранни зори, твърди, моя източник твърди, пред посолството ни имало вече няколко стотин души. Към 9 сутринта те вече се изнервили от много чакане, започнали да викат, аре бе, не може ли по-бърже? Изпукахме от тая жега. Посланникът се показал на прозореца, погледна опашката и казал, ми не може по-бързо, ще траете. След още 2 часа тълпата отново започвала да се бунтува и да буйства. Жега е, тежко е, бавно е, ще изпукаме. Не може ли по-бързо? Посланникът пак се показал и казал, няма как да става по-бързо, като сте назор, ще стоите и ще чакате. Но след още малко време, положението вече станало неудържимо. Македонците, жадуващи за български паспорти, започнали се бунтуват. Направете нещо да вървим по-бързо, иначе изпотрошим посолството. Посланникът излязал, пак огледал чакащите и казал, добре, ще влезете всички, ще минете, но има едно условие. В началото на опашката, точно при да влезете в канцеларията, сме сложили едър циганин. За да ви пусне да влезете, ще трябва да ви опъне всеки един поведнъж. Тълпата замълчала, но се чул глас. Е, по-добре служете двама цигани, върви по-бързо опашката. Така е, започва.